В зала Запад в Народното събрание се проведе среща на парламентарната група за приятелство между България и Русия. Депутатите от Атака, професор Станислав Станилов, Павел Шопов и заместник-председателят на Народното събрание от Атака Явор Нотев разговаряха с Елена Афанасиева, член на съвета на Федерацията на Федералното събрание на Русия от Оренбургска област. Главният повод за срещата бе 140 години от установяването на дипломатическите отношения между България и Русия, които се навършват на 7 юли. Депутатът от Атака и член на парламентарната група за приятелство с Русия, професор Станислав Станилов, заяви след срещата, че и от двете страни са били засегнати практически теми като проблемът с визите на руските граждани, пътуващи като туристи, образованието и по-конкретно обменът на ученици и студенти между двете страни. По думите на професор Станилов, все повече политици и политически сили започват да припознават тезите, позициите и идеите на Атака, свързани с Русия. Професор Станилов, в зала Запад се проведе среща на групата за приятелство в България-Русия, като гост беше Елена Афанасиева, член на съвета на Федерацията на Федералното събрание на Руската федерация от Оренбургска област. Как премина срещата? Какво си казахте? Преди това трябва да се каже, че в 11 часа беше открита научна конференция в голямата зала на Българската академия на науките, където присъстваше нашата гостенка от Руския сенат в много тържествена обстановка и тази конференция ще продължи 2 дни. Тя е посветена на 140 години от установяването на отношения между дипломатически отношения между България и Русия. В случая срещата беше посветена, тя така тръгна срещата, без много помпозни речи, без много приказки, обсъждаха се практически въпроси от българо-руските отношения, проблема с визите за руските граждани, пътуващи в България като туристи, за затрудненията, които изпитват, проблемите с изучаването на руски език се споменаха и връзки между руски и български училища, проблемите с търговията с Русия и така нататък. Значи всичко това беше направено в най-добронамерен тон и както винаги представителите на държавната власт в Русия се отнесоха с разбиране към всички наши въпроси и всички наши проблеми. Като всъщност проблемите са общи. Спомена се и за строежа на ядрената централа, към които Росатом строи непременно ще има отношение. За газопровода, който се отклонява от турски поток и ще се нарича български поток. Общо взето тези бяха. Са теми, които партия Атака е засягала? Са теми, които партия Атака не е засягала, е експонирала и е поддържала 15 години, откакто е близо 15 години, откакто е парламентарно представена партия. Хубаво каза тук представители на БСП, че допреди 3-4-5 години това, което партия така говореше, тя беше самотна. В това говорене сега почнаха да говорят всички. И докато в 2005 година дружеството на приятелите с Русия, това групата за приятели с Русия броеше 20 на души, сега са 121 половина в български парламент е записан в тази група. Аз лично се отнесвам малко комизъм към тази работа и го отдавам на българския конформизъм, но това пък е добър сигнал, че положението все пак с нещо се променя. Както забелязват, на къде вее вятърът? Да, на къде духа вятъра, но ние в Атака не сме вятропоказатели, никога не сме били, ние винаги сме били срещу вятъра. Този път вятъра задуха в нашата посока. Специално интервю за телевизия Алфа, Елена Афанасиева сподели, че срещата е минала в много приятелска атмосфера. Тя също така допълни, че контактите с българските парламентаристи през последните 2 години са получили нов импулс и допълни, че това е позитивно движение и се вижда във всички сфери на контактите между двете страни. Вижте какво заяви тя по темата за връщането на Русия в парламентарната асамблея на Съвета на Европа, както и последиците от санкциите, наложени от Европейския съюз срещу Руската федерация. Как премина срещата с българските депутати в парламента и коя беше най-важната тема, която искахте да отбележите, да говорите, да коментирате? Но, въобще, встреча прошла. Като цяло срещата мина, както обикновено, в много приятелска атмосфера, както се казва в дипломатическите среди. Контактите ни с българските парламентаристи през последните 2 години получиха нов импулс. Искам да кажа, че това позитивно движение се вижда във всички сфери на нашите контакти. В икономиката, регионалното сътрудничество, в културно-образователните връзки. Мисля, че това е правилен сигнал, който дадоха преди всичко ръководителите на нашите държави, че контактите помежду ни трябва да имат нови измерения.
Това е много важно, защото то дава нови възможности преди всичко за обикновените хора. Какви възможности? Първо, възможност за пътуване. Второ, възможности за получаване на образование. Трето, възможности за получаване на нов трудов опит. И мисля, че колкото повече са ангажирани депутатите по тази тема, толкова законодателно по-бързо ще се решават въпросите. Защото какво трябва да осигурим на нашите граждани? Да могат свободно да се пътува по света. В случая говорим за Русия и България. Да имат възможност при необходимост и при желание да получават образование или работно място на територията на другата държава. И за това именно могат да помогнат контактите на парламентаристите, когато те виждат, че някъде има проблем и как може той да се реши в законодателен план. Как ее законодателно можна эту проблему убрать? Русия преди една седмица, няколко броени дни се върна в парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Как ще коментирате, че някои представители на български партии гласуваха въздържал се? Нито за, нито против, въздържаха се от това Русия да се върне в парламентарната асамблея. А лидерът на партията, която аз представлявам и телевизията, споменава визитата си в Москва точно по време на това гласуване, че всъщност тази парламентарната асамблея, ЮНЕСКО, Съвета на Европа нямаше да съществуват, ако не беше Русия. Но я хочу сказать как... Ще кажа като представител на Руската федерация, че бих искала мнозинството да подкрепи завръщането на Русия в парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Но като политик аз ги разбирам. Те си имат свои политически виждания за този процес и в случая са решили да се въздържат при гласуването по този въпрос. Като политик ги разбирам. Но искам да кажа, че едно спокойно, мирно, дружелюбно отношение на държавите помежду им, на официалните делегации една към друга, това ще бъде от полза за света. Защото мирът винаги е по-добър от караниците. Конфликтите никога не водят до позитивно движение напред. Или стоиш на едно място, или се връщаш назад. И всичко това, което са правили предците ти, или колегите ти през последните 10 години, или 100, отива на вятъра. А когато има мир и диалог, тогава имаш възможност да вървиш напред. Една стъпка, две, три. И този диалог на този форум трябва да го има. Не ми е напълно ясно как все пак се осъществяваше този диалог през последните година и половина-две. За какво се говореше? За нищо. Във всяко едно нещо трябва да има смисъл. И ние като руски парламентаристи също сме готови да работим над смисъла, над идеите, които се обсъждат на този форум. Готови сме да предлагаме на света нашите идеи. Ние сме отворени към света. И повярвайте ми, ние сме много дружелюбен народ. Затова мисля, че само ме огорчава, че някой не е гласувал. Но нищо повече. Огорчаюсь по поводу того, что кто-то не голосовал, но не более того. Последният ми въпрос е свързан с санкциите, които България наложи и Европейския съюз срещу Русия. Единствено, партия Атака внася законопроекти за падането на тези санкции. Вие провеждате срещи с много други парламентарни групи, но те не подкрепят падането на санкциите, напротив. Но меня тоже это огорчает. Това също ме огорчава, но то е избор на съответната държава, която не иска да премахне санкциите срещу Русия. За съжаление, не само Русия търпи загуби от въвеждането на такива санкции. Губят и хората, които живеят в държавата, въвела тези санкции. Това ще повторя. Не подобрява отношенията и не прави света по-добър. Това винаги води до негативни последици и преди всичко. От въвеждането на такива санкции страдат най-много обикновените жители, гражданите на страната, която е въвела тези санкции. А ние сме принудени в тази ситуация да търсим нови площадки за сътрудничество, нови възможности. Намерихме нови резерви вътре в страната си. В определена степен санкциите подтикнаха Русия към движение и развитие. Към наистина много сериозно развитие вътре в държавата. И к развитию, действително к сериозному развитию внутри своего государства. След края на официалния разговор в Народното събрание, депутатите от групата за приятелство с Русия от Атака и Елена Афанасиева се снимаха за спомен. Те бяха категорични, че българо-руската дружба трябва да се поддържа. Като такива срещи и разговори са от огромна полза и за двете страни.